Здравейте, аз съм доктор Митов, собственик на VM Dent София. Завършил съм 2014 година в София, като преди това съм работил дълги години като асистент по време на студентството, дори и преди това. В моята професия най-много ми харесва фактът, че можем да решим проблемите на хората на момента, което е възможно в много малко други сфери на медицината. Реших да стана зъболекар, защото най-много това, което ми харесва в професията, е факта, че можем да решим проблемите на хората на момента, което е възможно в много малко други сфери на медицината. Най-много обичам в моята работа удовлетвореността, която виждам в хората, когато даваме всичко от себе си, за да възстановим дъвкателната функция и усмивките им. Завършил съм 2014 година в София, като през цялото ми студентство съм работил като асистент. Асистирал съм дори като ученик в последните няколко години. Преди да стана студент, по време на студентството си затвърдих мнението, че това е най-обичаната професия за мен. След като завърших, започнахме да работиме с много хора, които са от България и от чужбина, и през цялото това време натрупахме едни дългосрочни и дълготрайни взаимоотношения с нашите пациенти, които идват при нас заради доверието и заради крайния резултат, който те получават.